Добро утро, прекрасни хора! Имахме един продължителен период от няколко седмици, в който в продължение на няколко лайфа говорихме за вътрешния монолог и за неговото наблюдаване, защото той има огромната сила да формира твоята реалност. Обаче има още един компонент в цялото това нещо. И това са твоите навици. Твоите навици също имат силата да формират твоята реалност. Онова, което обичайно правиш всеки ден. Нещата, за които не се замисляш, но просто ги правиш, това са едни инертни навици, които ако са нещо прекрасно и полезно, което правиш за себе си, те изключително много допринасят за прекрасния ти начин на живот. Обаче има и такива навици, които са паразитни навици, които всъщност, без дори да осъзнаваш, всеки ден допринасят за да упорстваш и да правиш не много приятни и не много полезни неща за себе си. Всъщност не знам дали знаеш, обаче 40% от нашите ежедневни действия са абсолютно рутинни. 40% от всичко това, което правиш всеки ден, ти дори не се замисляш за него. Ти просто го правиш като един инертен модел. И това е прекрасно. Не мисля, че е възможно 100% от нашите ежедневни действия да бъдат абсолютно осъзнати, защото тогава енергията ни би се разпиляла прекалено много. Ти сам си преценил кои навици трябва да внедриш в живота си, така че тяхната инертност да може да ти помага да живееш по-качествено и по-смислено. Само си представи колко много такива рутинни навици правиш всеки ден. Един от тях е, например, в момента, в който се събудиш, ти там си имаш твои ритуали на събуждане, аз също си имам мои, ти моите вече ги знаеш. Много обичам и харесвам себе си тази сутрин. Благодаря ти, Хилда, прекрасна, защото се събудих с теб и то май ми личи. Продължавам обаче нататък. Например, ставаш сутрин и примерно един от моите навици е веднага след като си измия зъбите, което също е един навик, който ние сме така имплантирали в ежедневието, да си стопля чашата с топла вода и така нататък. Имам си свои неща, които си правя абсолютно всяка сутрин. Сигурна съм, че ти също имаш такива неща, навици, които формират твоя ден. Навици или неща, инерции, за които ти дори не се замисляш, ти просто ставаш и започваш да действаш по тези неща. Прекрасно е, ако тези навици са полезни за теб. Обаче има и такива навици, които всъщност по-скоро ти помагат да упражняваш неща, които не са чак толкова полезни за теб. Точно за тях искам да си поговорим. Много често, когато откриеш, че имаш такъв навик, ти започваш да му се съпротивляваш и по тази тема сме си говорили много пъти. По-скоро се опитваш да го махнеш, по-скоро се опитваш да го отстраниш от себе си, от ежедневието си, опитваш се да го премахнеш. Да, обаче Вселената не търпи празно и всеки един път, в който ти се опиташ да премахнеш нещо негативно, много често си стигал до задънена улица, защото на негово място идва друго нещо и то също толкова негативно. Какво трябва да направиш, за да направиш така, че твоите вредни навици да бъдат и да се превърнат в полезни? Всъщност си помисли, ти имаш вреден навик. И ако има нещо хубаво в този вреден навик, е това, че ти вече си създал някаква инерция. Ти вече си упражнявал известен период от време този вреден навик. Кое е най-доброто нещо, което можеш да направиш? На първо място, и това е едно от най-трудните неща, да уловиш, че имаш такива вредни навици. Да осъзнаеш, че има навици, които по-скоро ти пречат, отколкото да ти помагат. По-скоро са паразитни, отколкото положителни. Или по-скоро са вредни за теб и тялото ти, за твоите мисли, за начина по който протича деня ти, отколкото полезни. На първо място е важно да осъзнаеш навика. Да видиш какъв е той. Например, ако се хваниш, че имаш неприятния навик да пиеш кафе следобедно време и това кафе ти пречи да спиш нощно време.
Примерно, просто взимам един пример, но ти на този пример, на място на този пример, сложи нещо друго, което ще уловиш, че имаш в себе си. Не просто трябва да изкореним навика и да го отстраним механично, защото, както казах, Вселената не търпи празно и тя веднага ще направи така, че ти да запълниш един вреден навик с друг вреден навик. След като уловиш какво е това, това е първата и най-важна крачка. Следващата стъпка е да си дадеш сметка защо правиш това, защо пиеш кафе следобедно време, например. И тук е много важно наистина да разчувъркаш лекичко вътре в себе си, да си дадеш много откровен отговор на самия теб. Може би това е нуждата от някакво време, което искаш да си дадеш. Да си кажеш, нека да седна да изпия едно кафе, за да си отпочина малко. Може би това е нуждата от време, в което да осмислиш някакви неща, да се подредиш, да си подредиш някакви последващи задачи. Може би това е нуждата да се почувстваш значим по някакъв начин. Не знам, тук трябва да търсиш ти. Зависи какъв точно е твой навик, зависи какво точно ти си хванал. И след като установиш същинската причина, защото всеки един навик има дълбока причина в себе си. След като установиш същинската причина, да се опиташ да използваш инерцията на този вече създаден навик и да го замениш с друг, който е полезен за теб. Например, в случая взехме пример със следобедното кафе. Осъзнаваш, че имаш нужда от малко време. Малко време, в което да притихнеш, да се обърнеш навътре към себе си, да си подредиш малко мислите, да си подредиш, да кажем, задачите за следобеда, които ти предстоят. Ако хванеш нещо подобно, можеш да направиш няколко неща. Можеш, например, да замениш това следобедно кафе с кратка 15-минутна медитация. Можеш също така да замениш това кафе с, да кажем, чаша зелен вкусен чай. И тогава ще постигнеш следното нещо. Не само, че ти ще си дал това време, от което имаш нужда. Не само, че ще си дадеш миговете, в които да се презаредиш, да се преподредиш, времето, от което имаш нужда, но и ще получиш всички ползи на, да кажем, зеления чай, ако си избрал да бъде зелен чай. Той, да кажем, ще подсили метаболизма ти, ще ти даде едно леко локализиране на тялото, знаеш, говорили сме за тези неща. Или пък можеш да го замениш с някакъв подходящ за теб билков чай, който, да кажем, да ти помага да спиш много по-добре вечерно време или да умиротвори следобеда, който ти предстои. Не просто отстранявай негативния навик. Негативният навик, за да бъде създаден, е било нужно време. Какво всъщност е навика? Това е просто едно действие, което ти си повтарил достатъчно дълго време, до момента, в който то е започнало да се превръща в някаква рутина. Цялата тази инерция на изграждане на навика е безценна. Ако ти просто вземеш този негативен навик и го обърнеш в нещо полезно за теб, търси кои са твоите навици, които по-скоро ти пречат, отколкото да ти помагат. Търси причината, защо точно тези навици се съдържат в твоето ежедневие. И след това се опитай просто да замениш, лекичко да замениш така създадения навик. Използвай го, стъпи на него и просто го замени с нещо, което ще бъде истински полезно и прекрасно за теб. И още нещо, което ще ти бъде в изключителна полза. Колко точно време е необходимо, за да може едно ново действие, което привнесем в ежедневието си, да се превърне в точно такъв навик, в точно такава инертност, за която ние дори няма да се замислим. Учените са установили, че за да се създаде нов навик, за да създадеш нещо полезно за теб, ще ти бъдат нужни 21 дни. Или 21 дни, в които ти да упорстваш в новото начинание. Може това да е просто да установиш, че, да кажем, следобедно време ти лекичко се изгърбваш, лекичко отпускаш раменете, лекичко позволяваш на гръдния кож да затвори белите дробове.
може точно в този момент да направиш точно обратното. Да кажем, да повдигнеш сърцето лекичко, да усетиш как успокояваш ритъма на дишане. Това ще промени цялостния начин, по който се чувстваш. Ако ти упорстваш в новото начинание 21 дни, ако 21 дни ти осъзнато предприемаш някакво действие отново и отново, за навика е много добре той да се случва всеки ден по едно и също време. Това също много ще ти помага. Дори можеш да си навиваш телефона в точно този час, в който искаш вместо стария навик, който установяваш, че ти пречи, да сложиш новия такъв. Ако, например, това е така навикът ти да в някакъв определен момент непременно да имаш нужда да хапнеш нещо сладко, да кажем, може да го замениш с някакъв супер вкусен и свеж плод или, както казах, с някаква прекрасна билка, която да изпиеш на чай, например. Или нещо, което изключително много ще бъде полезно за теб. 21 дни ще ти бъде нужно да упорстваш, за да създадеш този навик, след което този процес започва да се автоматизира. Точно това е нещото, което вече започва да работи за теб. Така че създавай нови навици. Създавай си навика да правиш всеки ден по нещичко за себе си. Това е един навик, който е безценен, защото днес ще правиш едни конкретни неща за себе си. Утре тези неща вече ще бъдат част от рутинната ти ежедневна практика. Но съм сигурна, че ще откриеш нещо ново, което искаш да имплантираш в ежедневната си практика. Създай си на първо място навика всеки ден да правиш нещо мъничко за себе си, нещо полезно за себе си, нещо добро за себе си, нещо смислено за теб. Нека така да направиш, че не навиците да управляват теб и живота ти, а ти да управляваш своите навици, да направиш така, че те да служат на теб, да служат на това да се чувстваш все по-здрав, да се чувстваш все повече в кондиция, да си все по-ведър, да си все по-благоразположен, да си все по-благ, да си все по-блестящ и светещ отвътре. Дори удоволствието всеки път, когато погледнеш себе си в огледалото, просто да се усмихнеш на самия теб. Има толкова много малки навици, с които можеш да замениш тези, които не ти помагат, и тези, които по-скоро установяваш, че вече започва да ти пречат. Не се опитвай просто механично да изкорениш стария навик, защото Вселената ще го замести с нов, не много полезен навик. А използвай тази инерция, тя е нещо прекрасно. Тя е нещо, което си трупал дълго време, и на нея захвани. За нея захвани този нов прекрасен навик, който искаш да ти служи, който искаш да ти помага, който искаш да те развива по някакъв начин. Това е нещо безценно. Навиците могат да бъдат нещо прекрасно. 40% от деня ти се базира на точно такива рутинни действия. Направи така, че тези рутинни действия да работят за теб, да ти помагат, да правят така, че живота ти да става все по-красив и все по-смислен. Наблюдавай тези навици. Те обикновено са обичайно повтарящи се действия. Първата стъпка започва с това да ги уловиш. Обикновено те имат някакъв точно конкретен отрязък от деня, в който се проявяват. Точно конкретен импулс, точно конкретна необходимост, която имаш нужда да запълниш. Това не винаги е просто самия акт, който предприемаш. Много често това е някаква дълбока нужда, дълбока твоя потребност, която имаш нужда да задоволиш чрез този вреден навик, който ти си избрал да направиш. И когато тази вредна инерция я превърнеш в полезна инерция, както казах, не е нужно пък и дори чак толкова много време, тогава ще усетиш едно огромно, огромно подобрение, една голяма крачка напред в твоя живот. Сега ти предлагам да се усмихнеш, да почувстваш, че пред теб е чисто нов ден, който ти дава огромни възможности да вземеш този ден и да избереш да го изживееш като най-смисления ден в живота си.
усмихни сърцето си, усмихни лицето си и изгрей. Вълшебен, магичен и много дъгичен ден ти пожелавам. До скоро! Чао-чао!